Почвай. А по-близо ли не? Ще ги почвай, давай. Айде по-близо обаче. Добре си. Добре, май. Хубав си, давай, давай. Може ли да ще? Айде, давай. Давай така, добре. Давай. Зипе там на Балкана, юнашка кръв, лези и пъска, на една страна заквърля пуска, на две сина, очите мне, глава се люска, уста проклина цяла селена, една пуста го целува, друг за му рана превърза, бълка му близе, люта му рана. Пейте, рубини, взетме сега, слънчето се поли се пече, затварка не иде поли се пее и кръвта се пузи лице. Бълка му близе, люта му рана. Я кажи другото, това черепите, кости. Ще разберете? Да, От слънчевите лъчи се оплетем, това от един руснак такъвто на малко. казвай го. Умряла, не е жив. Казвай го. Там средски ще се покрепа. Доживяваше го, види ли? Казвай бе. Каза. От слънчевите лъчи се оплетем към... А дали има наследство, дали има... Чекай, дали този филм, дали има внуци, синове, има? Има. Да, има, айде. Не питам дали... Свърши времето. От слънчевите лъчи се... От слънчевите лъчи се оплетем към всички палка, се бием този свят. И там в паприка далечна биеме зровете, михие на гладна ми зроби и те черпата ми сгрие в гроба, но аз сърцето ще плава. Ха. И смята грабът на разделени спаски и успеем, като му се пъзнам по стоколно ревер. Това е. Браво.